По факултету? Да, факултет офис на Барек. Как да се го убрали? Той ще си тропка хорцето в Перник, аз бях на масата. Що не дойде да ме види, докато тропне при мен хорцето? Защото не си истински. Коце дойде при мене. Не изказа се разпиша бе, снимахме се и не изказа се. Не. Но дойде, поне дойде Коце. А да, да беше, защото ме види, че съм там. Най-важно ти се каза, че подкрепя. Подкрепя референдума, но не подкрепи. Референдума крепи. И трябва да е това. Маска без един ден почивка, защото без един ден. Няма дъж, няма сняг. Трети мал. Мафре, фойки! Мафре!